Просто сложи сол в Кока-кола и ще ми благодариш вечно. Невероятно е! И щом веднъж видиш това, никога повече няма да гледаш Кока-кола по същия начин. Опитах го и резултатите ме шокираха напълно. Този трик е толкова силен, че ще искаш да го използваш постоянно. За да започнеш, вземи голяма купа и отвори бутилката Кока-кола. Внимателно изсипи около 200 мл в съд. Не изхвърляй бутилката, защото все още ще ни е необходима за този трик. Сега вземете една супена лъжица сол и я добавете директно в колата. Разбъркайте добре, като се уверите, че всичко се разтваря добре. Коментирай по-долу с твоя град. Да видим откъде всички гледат. Следващата съставка, от която ще се нуждаем, е препарат за миене на съдове. Няма значение каква марка, цвят или аромат. Всеки вид ще работи перфектно. Вземете същата бутилка от Кока-кола и напълнете наполовина с препарат за миене на съдове. След като сте готови, изсипете го директно в контейнера с Кока-кола и сол. Коментирайте «Да», ако ще опитате това у дома. Сега, вземете отново празната бутилка от Кока-кола, напълнете я наполовина с вода и я добавете към сместа. Трансформацията, която се случва след това, е невероятна. Просто разбъркайте всичко много добре и ще бъдете сериозно впечатлени от това, което виждате. След това вземете празна бутилка от препарат или всяка друга чиста бутилка, която имате у дома. С помощта на фуния внимателно прехвърлете сместа в бутилката. И вярвате или не, готова е. Оценете този съвет от 0 до 10. Ще се радвам да знам какво мислите. Може би се чудите за какво точно е тази смес. Сега е време да разкрием истинската тайна. И ще ви хареса. Вижте този тиган. Покрите с мазнини и мръсотия, които не се отстраняват лесно. Но вижте какво се случва, когато го търкам с тази смес. В рамките на секунди мръсотията започва да се отстранява без усилие. Като магия е. Тази формула е просто невероятна. Имате ли подобен трик у дома? Споделете го в коментарите. За тези, които все още не са го разбрали, това, което току-що направихме, е невероятен почистващ препарат за алуминий. Точно така. Кока-кола съдържа специално съединение, което когато се комбинира с сол и препарат, премахва дълбоко вкоренените мазнини и възстановява загубения блясък. А най-хубавото, можете да го използвате върху всички видове алуминиеви тигани. Не само ги почиства старателно, но и им придава брилянтен блясък, правейки ги да изглеждат като нови. Само вижте това преди и след. Невероятно е. Този домашен продукт прави почистването на кухненските ви съдове много по-лесно. Особено ако обичате да поддържате тиганите си безупречно чисти и лъскави. Опитайте този трик у дома и след това се върнете и ми кажете какво мислите. Сигурна съм, че ще бъдете също толкова изумени, колкото и аз. За тези, които обичат тиганите им да изглеждат като нови, тази смес е революционна. Лесна е, супер ефтина и работи дори по-добре от скъпите почистващи препарати, купени от магазина. Сега никога повече няма да хабите Кока-кола. Това е за днешния съвет. Наистина се надявам, че ви е харесало. Абонирайте се и споделете видеото.